Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Днес се намираме в фотостудио Фабрика 126 с Кристиан Иванов. Здрасти, Евче. Здравей, Кристиане. Днес ще си говорим по-конкретно за Another Level Halloween. Събитието ще се състои на 1 ноември в Фабрика 126 за трета поредна година. Какво могат да очакват посетителите тази година по отношение на атмосфера на събитието? По отношение на атмосфера могат да очакват зловещ лайнъп, брутално осветление, грандо осветление. Страхотно. Кога отварят вратите и каква ще бъде продължителността на самото събитие? Отваряме 22, но препоръчваме да дойдат по-рано. Приключваме в 7 официално. Ще видим. Супер, добре. Има ли възрастово ограничение на събитието и може ли непълнолетните посетители да присъстват с придружител, да кажем? Непълнолетните без изключение не могат да присъстват. По-добре за всички, ще пораснат. Откъде могат да се купят билети и имате ли промокод? Билети в РА. Промокод нямаме, но за сметка на това имаме билет 4+1. Купувате 4, получавате един безплатно. Планирали ли сте някакъв giveaway за билети? Планирали сме през твоя канал. Следете техникотката, за да научите повече. Добре, тази година, както видяхме, костюмите са задължителни. Ще има ли пак конкурс за най-добър костюм и какви ще бъдат наградите? Да, тази година ще спазим традицията. Имаме конкурс с най-добър костюм. Постарайте се. Наградата ще ви допадне. Всяка година залагате на различни електронни стилове. Тази година не е изключение. Можеш ли да ни разкажеш малко повече относно разпределението по зали? Така, на нулата, която е добре позната на всички, ще имаме Drum and Bass. В силозите Hard Techno ще звучи. На първия етаж имаме High Tech, Hardcore и Tech. На втория етаж имаме чисто техно, а на третия етаж имаме Psytrance. Супер, звучи интересно. За всеки го ще има по нещо, дами и господа, така че не изпускайте. Можеш ли да ни споделиш някакви подробности относно визуалния и светлинния дизайн, планиран за всяка една зала? Да, за всеки етаж има планиран осветителски екип, звучители и гранден спектакъл. Очаквате се. Какъв съвет би дал за хората, които ще посетят събитието за първа година? Bring your own candies. И за финал, можеш ли да ни споделиш любим твой спомен от предишни издания на Another Level Halloween? Да, една приятелка идва всяка година и казва, че няма да пие и накрая само си го спомням това. Любимия ми спомен. Благодаря ти много, Кристиане. Дами и господа, с вас ще се видим на 1 ноември в Фабрика 126 за Another Level Halloween.